Ето тук може да видим водната екскурзия с гмуркането под водопадите, което се прави с корабче. Ето ги хората, току-що се гмурнаха веднъж, сега се обръщат и понеже желаящите за водното приключение винаги искат да повторят. Ето сега ще видим как ще влязат пак отново. Приключението е невероятно, усещането е великолепно. Това да си под могъщите води, падайки на сантиметри от теб, е просто неописуемо. Ето вижте. Ето ги, под водата са вече. Това е една авантюра, която е оставаща в нашето съзнание за винаги. Ето следващата лодка, която се муква под водопадите. А палата дъга ни придружава през целия път.